пожелавам го на всеки. Това е да си имаш център, да имаш човек, на който държиш, с който се обичате, с който си споделяте, който може да те разбере в трудните моменти. Лично за мен е уникално усещането. Кога да очакваме разрастване на семейство Илиеви? Аз съм така привърженик на либертарианската идея за свободния пазар. Не на плановата икономика, не обичам да има планове, но със сигурност при така едни удачни, нормални условия, това е нещо толкова естествено и толкова нормално, че... на пазара, да. Ако пазара бъде добър и благосклонен към нас... Ще има и такова нещо, да. Слуша ли те господин Илиев? Много. Много повече, отколкото вас по телевизията. Там не слуша. Вече доста ефири зад гърба си, обаче в момента притеснението е много по-голямо. И много по-емоционално. Трудно ми беше да го дам, но в крайна сметка виждате, Надя, каква прекрасна булка е. Нямаше как. Просто склоних, защото наистина са прекрасна двойка. Какво им пожелаваш? Пожелавам им много здраве, много щастие. Разбира се, скоро време да имаме по-голямо семейство. Рожба, защо не две? Най-вече са живи и здрави, все така готини, усмихнати, лъчезарни, още много хубави поводи, разбира се, наистина поколение, хубави емоции. Много горчиво! Горчиво, горчиво и нормалното семейство.